Вижте, първо да кажа, че съжалявам за нещата, които са случили през стадиона. Ние не знаехме, дойдохме доста по-рано и знаем, че са получили, се ми казаха нещата неприятни извън стадиона, за което съжаляваме и мисля, че в близко време трябва да седнат нещата с целия български футбол, за да не се получават такива ситуации, когато играе национална отбор на България, тъй като винаги съм казал, че това отбора на цяла България не е на мой, твой или на трети човек и ситуацията с публика било или съвсем по-различно и като настроение, и като обстановка. За матча, кой да ви кажа? Мисля, че Унгария бяха по-добри отбор. Ние повече стремяхме да ги излъжим, както се казва в кавички, тактически, да ги... И успяхме до някъде, почти до края, но като цяло неприятно е да се получи гол в последната секунда, но като цяло мисля, че Унгария не заслужаваше да загуби матча и искам да кажа им, че са класирането на европейско. Те го заслужаваха с цялото си представяне. Извинявай, само да колегата преведе за унгарските журналисти. Окей. Yeah. Okay. Yeah. Okay. So, hello. The first question was related to the fact that Bulgaria missed out on winning in the very last minute of the game and conceded an equalizer in the 96th minute. So first of all, the coach said we are sorry for what happened outside of the stadium tonight, and we weren't aware of the situation, but we are deeply sorry, and things like that should not happen. As for the game itself, we have to admit that Hungary played a bit better than us tonight. And I want to congratulate the Hungarian team on qualifying for the Euros. We tried to outsmart them in a tactical sense, and I think that we managed to do so at some points of the game. But of course, we conceded a late goal, and maybe the draw it's a good result for us. Заповядайте сега. Естествено, също добър отбор. Когато останеш човек по-малко, естествено, че видяхте, ни принудиха да се преверим доста близо до наказателното си поле. Казана се щастие, беше отменен този червения картон на Илия, тъй като тогава наистина ще стане доста тежко. Вече след като изравнихме, се надявахме да не получим гол до второто, до полувремето, там вече се наредим и да помислим как можем, нали, да вземем матча. За наша радост футболистите показаха характера, който искахме, тъй като в такива трудни ситуации, когато нямаш самочувствието да играеш, а имаме качествата, натрупани от това самочувствие, което го изгубихме в последните матчове с загуба от противници, които сме мислили, че победим, вкарахме повече борба, характер и, както казахме в предния въпрос, за малко не успяхме да победим, но това е футбол. Надявам се, следващия матч да продължиме така да показваме повече характер, но и футбол. Аз му казах на футболистите, че ние имаме качествата. Първата стъпка е направена предвид на това, че трябва да говорим в кавички, да се сбием добрия смисъл на думата и вече качествата, че имаме да играем повече футбол, ги имаме. So the question was, how did the sending off of Valentin Antov affect your team and the game in general? And the answer, well, it's always difficult to play with 10 men against such a good team.
as Hungary. Luckily for us, the red card for Ilya Gruev was reversed, so he stayed on the pitch and continued to play. And our main goal after Antuf was sent off was to not to concede a goal before halftime, and we managed to do this. And then after the break, we played some good football, and we have to say that our players still lack some confidence, but I hope that in the games to come, we are going to show much more character, and we are going to fight for the points and show better football skills on the pitch. Ами вижте, аз го казах и още като пред тях и го казах и на пресконференция. Ние играем без самочувствие. Влезнахме в мача недобре, вследствие получихме гол, имахме и ситуации да получим и други. И това, което трябва да се промени, самочувствието. Със сигурност с такива мачове може да се промени настроението, но към самочувствието, от към игрово, трябва да го променяме самите футболисти да показват качествата си. Казах ви, не всички тези неща, които се случиха, да излезем на празен стадион, да играем в футбол, да си я подаваме срещу добър отбор, който показа, нали, разликата днеска пак я направи слабослай, показа световна класа, още по-добре от първия матч. Но пак го повтарям, самочувствието и да показваме качество. Имаме качество, показахме и на моменти държахме, когато станахме сравно с държахме топката, както те го правиха, но и футболистите знаят и че могат повече. The question was, tonight we saw a brave Bulgarian team on the pitch. Is this the face of this team that you want to see in the next games coming up? And the answer of our coach, well, I have to say once again that we are still lacking confidence while playing. And we didn't start the game in the best manner, but games like this and the result we got tonight can change the entire atmosphere within the team. And as for the game, Szoboszlai once again showed that he's a world-class player and he demonstrated his skills. But I'm sure that our players have their own skills, and I know what they are capable of, and I believe that in the next few games we are going to show them our quality. Други въпроси? Да. Господин Ильев, на пресконференция си стана въпрос, че ни колеги питат за двата гола, които са на българския централен отбор при Маренко Стаич, че дамата му каже, че е било късмета го благодари. Отново днес се тичи положение, това слабо е на българския централен отбор, българския Ами вижте, ние с съгубите удари се справихме. Справихме се добре. Наистина имахме и високи хора в боя. Така доста отдавна не беше случило да имам 6-7 човека, които... така че ние нямахме никакъв проблем при съгубите удари. Имаха доста корнери и почти не завършиха. Сега тая последната ситуация... Ние си имаме не, че имаме обяснението. На обяснение на голови никой не може да имаш точно, но сигурно бяхме ги вкарали малко в наказателно поле, давахме много близо, много бързо да стигна до топката. Нали? Вече нещастието, че е автогол, но тези неща се случват. Но при статичните днес нямахме проблеми. The question was against Hungary in Budapest. Our team conceded two goals from corner kicks, and today we conceded once again from a set piece. Is this a general weakness of our
team, and the answer is well, I have to say that tonight we did well while defending from set pieces, especially from corner kicks. But as far as the equalizer, the last minute goal of Hungary is concerned, I have to say that we didn't defend that well, and we let many of the Hungarian players get too close to our goal, and we were unlucky because it was an own goal after all, so you can't do anything about that. Спортал. Ами, те бяха така нормално, бяха. Щяхме да постигнем първа победа в годината, мисля, че така. Бяха близо и нали, нормално казаха. Пак ли? Казахме, че ние добре, ние приятно направихме първата крачка с добър отбор. Успяхме да се, както казах при малко, да покажем зъби. Можем, казах им, футбол доста повече. Забравяме и да имаме тежък матч с доста добър отбор, с квалитетни футболисти, защото тук имат слабослай, но тези други отбор в Сърбия имат доста като слабослай, така че не е доста труден матч. Други похвали ги, както се казва. The question was, what did you tell your players after the game in the locker room? And the answer is, well, it's obviously the boys are disappointed and upset with the result because it's not the first time we concede last minute goals, and they are disappointed. But I have to congratulate them on the spirit they showed tonight. And we have to forget about the game tonight because the next game against Serbia, it's not just Soboslai, and the Serbians, they have a lot of good players like him, so it's going to be very difficult against them, and we have to turn our focus to the upcoming match. Последния вопрос. Final questions. Okay? Okay? Да, за нас Унгария в момента наистина е пример. Показаха как от нищото създадоха отбор, който затруднява големите отбори. Така че наистина Унгария трябва да бъде пример за нас, но не само футболно, но и вече това ни допира до нас и инфраструктурно. Yes, Hungary can be a very good example, but not only in terms of footballing qualities, but also when it comes to footballing infrastructure and development. And Hungary has built a team that's capable of playing against the best in the world. So this is an example we can follow.